Здравейте, приятели! Първо искам да благодаря на всички вас за това, че сте в тази група. За това, че коментирате, гледате видеята ми и сте любопитни да учите и да се развивате заедно с нас. Уверявам ви, че сте на правилното място и ще продължа да се старая да бъда полезна на всеки от вас в неговия път от първоначалните му стъпки при избора на бизнес до финалните, свързани с стабилизирането на този бизнес. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Маргарита Вълканова и стоя зад брандовете Мисия Здрави и успешни и Kangen Professionals. Имам над 20 годишен опит като предприемач в хотелиерството и ресторантьорството и магистърска степен по международен туризъм, но от 3 години активно обучавам екипите си в съвсем различен социален бизнес, свързан с директните продажби, чийто бизнес модел е подходящ за всеки, който обича да прави добро и да го споделя с другите. Мога да бъда полезна на тези от вас, които искат да започнат свой собствен бизнес, но нямат много пари, нямат знанията или се страхуват да стартират, защото не знаят как ще успяват с плащанията на работните заплати, осигуровките и всичко останало, свързано с работниците. Моето намерение днес е да ви покажа как може да започнете свой собствен бизнес и заедно с това да защитавате здравето на семейството си. Какви са основните елементи при стартиране на бизнес ли? Първо трябва да имате идеята за това каква нужда ще задоволява вашия бизнес. След това трябва да открием нашата пазарна ниша. А бизнесът, за който ви говоря, е глобален бизнес. Всеки използващ електронни устройства може да се захване с него. Дори в Бали кабели висят навсякъде на снопове по улиците. Кой в днешно време не използва електронни устройства? Следващото е производство на продукта или услугата. В случая, за който аз ви говоря, нямаме нужда да разработваме свой собствен продукт или услуга. Той е готов и ни чака, за да го представим на публиката. Първоначалната инвестиция – нещо доста сложно за много хора. Тук, в този бизнес, за който аз ще ви говоря, вашата първоначална инвестиция е само за купуването на уреда. Тук не са ви необходими офиси, не са ви необходими работни заплати, работници. Само за 5 минути може да представите вашия уред и всичко оттам нататък е в ръцете на клиента. Следващото е възвръщаемост на инвестицията. Тук, при този продукт, имаме уникална възвръщаемост на инвестицията. Това може да направите в периода от 1 до 3 месеца без никакво усилие. Това, разбира се, зависи много от желанието ви да споделяте доброто с останалите. Изключително важно е какъв бизнес модел използвате. Това, за което аз ще ви говоря, е най-успешният устойчив бизнес модел, който доказано работи за България. Без да натоварва нито вас, нито клиентите ви, без да занулявате всеки месец, без неприятното усещане за натрапване или с чисти и ясни правила и политики. Все пак говорим за японски 8-точков бизнес модел, който работи отлично и за цяла Европа, включително и България. Но нека първо да ви кажа как точно се случва това, чрез mGuard. В днешно време всеки от вас знае и е чувал, че съществуващата здравна система има своите постижения, но в общи линии се чудим защо има бум на толкова много заболявания с фатален край, без обяснима причина. Отговора ще го намерим във факторите, които влияят на здравето ни. Нещо, което медицината е оставила като лична отговорност за всеки от нас. Аз се радвам, че точно тук, в тази група, има много отговорни хора, които търсят своя начин да подобрят здравето и доходите си. Знаете ли, че Световната здравна организация още в 2011 година пише в свой доклад, че вероятно електромагнитните вълни предизвикат онкологични заболявания. Напълно естествено е сред вас да има скептици, които не вярват на това. И мога да предположа, че това са част от мъжете. Но аз нямам намерение да споря с някой и затова ще оставя сам да се увери в ползите на продукта. Ето как всъщност работи mGuard. Това е уред от ново поколение, който неутрализира електромагнитните вълни, като накъсва шумовите излъчвания и хармонизира околната среда. В днешно време технологиите са абсолютна необходимост за всеки от нас и ние не можем да спрем развитието си. Не можем и да забраним на децата си да ползват електронни устройства. Та днес даже бебетата в детските колички ползват таблети и телефони. Но в резултат на тези излъчвания от стълбове, антени, кабели, телевизори, микровълнови фурни, компютри, телефони, дори и климатиците ни, ние все по-често страдаме от главоболие, разсеяност, проблеми с кръвното налягане, раздразнителност, от апатия, депресия и още и още. А какво ще кажете за бума на онкологичните заболявания? В моето семейство сме дали стотици левове за разни пластини, плочки, медни жици и какви ли още не хармонизатори, които се оказват пълна измама. След тест детектор на електромагнитната радиация разбираме това. Но слава Богу, вече имаме доказано работещо решение в лицето на mGuard.
Сега ще ви покажа как точно работи това устройство. И след това ще ви кажа как може и вие да го имате в дома си. Това е mGuard, а това е детектор, който улавя електромагнитните излъчвания. В момента mGuard е включен и тук се показват 4 нули. Какво ще се случи обаче, ако изключа mGuard след няколко секунди? Тук имаме един iPhone. Ще ви покажа и Samsung. А нека видим какво се случва, когато имаме тотално изключен телефон. Виждате? Xiaomi. Дори и той показва достатъчна електромагнитна вълна. Нека да видим какво се случва обаче с джойстика, любимецът на вашите деца, който е често в тяхните ръце. Да го включа само. Ето и тук какво се получава. 2020 дори. Над 200 всички останали се броят за вредни. Това са слушалките, безжичните слушалки, които ползваме много често. Оле! Това ни пържи. Нека погледнем дали тези джаджи вършат някаква работа, защото реално казват, че неутрализират полето. Ще взема един iPhone и ще замеря през него. Както виждате, по никакъв начин това не неутрализира нивото. Вълните. Какво се случва, когато включа устройството mGuard? Включена е. Виждате, че свети. Отново ще взема телефона. Другия телефон. И Samsung. Нека пробваме и слушалките. Ето, доказано mGuard защитава вас и вашите семейства от вредата на тези електромагнитни излъчвания. mGuard прави пълна защита на дома ви в диаметър от 8 метра. Инвестицията за закупуване и при желание да стартирате този бизнес е само 1350 евро. Без ДДС. Като уредът може да се закупи и на изплащане в срок от 6 месеца. Какво имам предвид? Ако имате фирма регистрирана по ДДС или сте физическо лице с регистрация по ДДС, закупувате устройството на тази цена. Това е смешна цена за старт на бизнес. Знаете добре. Останалите, които нямате такава регистрация, добавяте към цената от 1350 евро и ДДС в размер на 270 евро. Схемата на изплащане е следната. 332 евро плюс 270 за тези, които трябва да го купят с ДДС. Това е първоначалната вноска, а след това следват 5 вноски по 220 евро. Като оскъпяването е само 10 евро на месец и то влиза в първоначалната вноска. Тук трябва да си предвидите и доставката от 22 евро, която е еднократна. Но това не е всичко. С моя помощ всеки от вас закупил уреда може да си възвърне инвестицията още в следващите 3 до 6 месеца. Тъй като бизнес моделът на компанията включва и възнаграждение при продажба по ваша препоръка. Ето как става това. Тези от вас, които са готови да направят поръчката още днес, коментирайте с mGuard под видеото. Следващите 2 дни ние ще се свържем с вас, за да попълним заедно документите за закупуване на уреда. Ние пари на ръка не взимаме от вас. Вие сами плащате към компанията, а ние само ви предлагаме попълване на документите и тяхното комплектоване, за да ги изпратим отново към компанията. До 2 дни след финализиране на плащането ви се издава ID номер, който ви дава право да получавате своите възнаграждения при продажба от ваша препоръка. Ако сте заявили, разбира се, желание за това. Възнаграждението, което компанията ще ви даде при продажба по ваша препоръка, е 62 евро за една бонус точка, ако сте нов дистрибутор, и 80 евро бонус, ако вече сте закупили машина за канген вода. Ако си спомняте, преди малко ви споменах, че бизнес моделът е 8-точков, което означава, че вие може да получавате бонуси в размер на 8 точки в дълбочина от вашите групови продажби. За да възвърнете инвестицията си при най-ниския бонус, са ви нужни едва 12 продажби на mGuard, което е напълно възможно в рамките на 1 до 3 месеца с наша помощ. По бизнес плана на Enagic вие ще получите следните бонуси. Тоест, ако вие представите уреда
или доведете на демонстрация ваши 12 приятели, които си купят устройството, вашата инвестиция ще е напълно възстановена и дори ще ви остане малка печалба. И имаме хора от екипа, които направиха тези 12 продажби само за месец и то на Kangen машини. Всъщност, при закупуването на mGuard, вие ще имате право да продавате и Kangen машини с наша помощ, разбира се. Но при интерес ще разкажа в друга среща. Нещо повече. Ако решите, че това ви харесва, ние от Kangen Professionals ще ви научим как да мултиплицирате тези печалби чрез нашата система, която сме създали с моя съпруг и бизнес партньор Петър Вълканов. Харесва ли ви това? Кой от вас е готов да стартира своя нов бизнес още днес? Този бизнес е лесен, с минимална инвестиция и бърз ROI. ROI е възвръщаемостта на инвестициите и не изисква плащане за работни заплати, осигуровки, както и материално-техническа база и офиси. Смело мога да твърдя, че това е бизнесът на бъдещето. И накрая ще завърша с една история. Детето на моя приятелка продаде 2 устройства за по-малко от час на баща си и на приятелско семейство, докато се хранехме. А е само на 16 години. Имам и подарък за първите 10 от вас, живеещи в близост до градовете Бургас, Пловдив, София и Варна, които закупят уреда в следващата една седмица. Те ще получат безплатен тест на електромагнитното поле по желание в своя дом или офис. Който се интересува повече за това как може да възвърне парите си с тази инвестиция и дори да ги превърне в лесен и печеливш бизнес, нека коментира с кодова дума «бизнес», а аз ще му дам подробна информация как може да се случи това. Тези от вас, които са готови да направят поръчка още днес, моля коментирайте с mGuard отдолу и аз ще се свържа с вас, за да попълним заедно документите за закупуване на уреда, с който вие ще имате възможност да възвърнете инвестицията си. Ако след това повече никога не препоръчвате уреда, няма проблем. За нас остава радостта, че вие сте получили уреда за 0 лева. Сега очаквам вашите коментари под видеото и ще се свържем с вас за последващи действия. Още веднъж пишете бизнес, ако се интересувате от възвръщане на вашата инвестиция и mGuard, ако искате уреда в дома си. А сега ви оставям с пожелания за здраве, усмивки и очаквам вашите коментари, на които ще отговоря в следващите няколко дни.